Сега в момента оправям това машината и това представлява. И видях, забелязах, че ето се насъбрало смолено кафе. Реално то го мели кафето, но не може да го такова отдолу през тази дупка да го изкара. Това е механизма. Не може да отиде към този механизъм и той беше много мръсен. И нещо от тук май. Тук идва кафето. И явно беше се запушило и изобщо не искаше да минава. А това е грес. Дето отдолу мръсното. Не мога да го измия. И това представлява. Я да видя дали може да се... Не мога. Не знам. Нещо се въртеше. Много беше интересен начин, по който се въртеше този механизъм. И реално тя кафемашината е... Не мога. Не знам, ще да го щупа. Реално кафемашината е с този механизъм и... Това за какво беше? И главно е това е кафемашината. И сега се надявам това да е било запушено, защото е било запушено. И да тръгне. Пък не знам. Тук се е насъбрало смоляно кафе. А по принцип тук се сипва, ако си имаш мляно кафе, сипваш си и ти прави там кафе. Мале, надявам се да тръгне, не знам какво ще правя. Я решаващия момент. Молят се.